Работи като верификационен инженер, казвам да слава Богу правилно. Проверява дали дизайнерите на микрочипове си вършат добре работата и им посочва грешки, ако разбира се открие такива. Това, което истински го вълнува обаче е как да даде душа на машините. Или на някои хора също не се нуждаят, но от дете мечтае да разбере какво представлява разумът и иска да създаде мислищи и творящи машини, които да се самоусъвършенстват и да надминават човешкият ум. Мечтае си с помощта на мислищите машини да разгадае и живота. Изключително запален е по изкуствата. Нека човек тоже. Здравейте, аз съм Тодор и ще ви разкажа за градивния елемент на интелигентността и за моята лична история в изкуствения интелект. Моята история започна преди 17 години с един филм Терминатор 2. За едни роботи, един чип, който работи подобно на човешкия мозък, много бях вълдушевен и си фантазирах. И 10 години по-късно не знам как получих някакво еко посветление и създадох една теория как може би работи човешкия разум. Но си помислих дали не съм глуд и се занимавам с други изследвания. Бях даже в една изследователска група в Англия, но се разочаровах и се върнах в България. Дали не бях глуд, но тогава открих една книга. Джеф Хокинс, инженер от Силезиевата долина. Неговата теория за интелигентността същите основни принципи като моята теория, но неговите е доста по-добре развити и задълбочени. И неговата теория основана не само на фантазии и на интуиции като моята, а на 25 години изследвания на работата на човешкия мозък. Не съм от... Чували ли сте за невронните мрежи? Невронните мрежи уж работят подобно на човешкия мозък. Мозък има неврони, но невронните мрежи са много хаотични. Те са като да изсипете електронни елементи в една тавара, да ги разбъркате хубаво, слагате ги в печката и от това да получите микропроцесор от само себе си. Мозъкът не е точен като микропроцесор, но не е хаотичен. Невроните са подредени. Мозъчната кора е отговорна за способността ни да се учим и да мислим. При крокодилите мозъчната кора има 3 слоя, при делфините 5 слоя, при човека 6 ясно обособени слоя неврони. Всички слоя имат някакви специфични неврони с специфични функции. И градивният елемент на интелигентността не е отделният неврон, а е стълбче от около 60 000 неврона, които работят заедно, включват всичките 6 слоя и като цяло те извършват минимална смислена обработка на информацията. Всеки по-голям слой обработва все по-абстрактна информация. Не абстрактна информация е топло, студено, тъмно, светло, а много абстрактна информация са път на смъкъвани като изкуствен интелект, вълшебства, властелинът на пръстените. Градивният елемент на интелигентността на Джеф Хокинс се нарича иерархична темпорална памет. Моят градивен елемент се наричаше универсален симулатор на въображаеми вселени. И много ми се щеше този вълшебен пръстен да може да ми подейства по някакъв начин и да се пренеса в някаква красива въображаема вселена. Но за съжаление, това е невъзможно. Защото в мен няма нищо. Тук и тук няма нищо вълшебно. Тихо, прави нещо си. Тихо. Прави се на 3 минута.